свободен отряд сръбски убийци. Но екипът ми се Здравейте подготви. хора, аз съм Знаехме, че чуете идват. най-хубавото видео в Но канала. имах чувството, че някак трябва да предупредя Това е Бойко. едно също Исках продължението да намеря начин да им с кажа. едно друго видео. Само, че имах Ако заповеди и не го направих. знаете едно видео, първото ми видео, Един ден това съпругът реши да видео излезе от хотела ще и да потича. Но Следвах го тук и оставих двама души да Те. пазят жена. обявам Когато се върнах, неща. те бяха в несвяст, а нея я нямаше. Тук ще го обявам Местната това. полиция откри тялото и след 3 дни. Или поне останките от него. Опа, слагайте така. Така станаха анализата. Не можех да се изправя пред нова такава ситуация. А какво стана с съпруга? Повече не го видях. Въпреки това, в Москва, когато Татарев ме запозна с жена, неговата съпруга го напусна. Да, и аз съм чувал тази версия. Но за съжаление, аз бях там. Бях там и когато се обадиха на секретаря, че Итан е задържан, след като хладнокръвно е убил 6 сърби. Неразрешено убийство. Да. Отрекли са се от него. Докато се упомня, бях в самолета за Дубай. И през цялото време се питах дали да му кажа и как да му кажа, И така. че аз съм отговорен. Можех да го предупредя и трябваше, Сега. но не го направих. И тя умря. Сергей! Сергей, приятелю мой! Казах ти, че ще го доведа, нали? Той ли е? Да, той е. Ти вярваш на мен, а аз на теб, нали? Това е човекът. Това е човекът, за когото ви говорех. Вече може да свалим белезниците. Съжалявам, страхотен е, но не те познава като мен. Значи, работиш за американското правителство. А ти продаваш оръжие? Не, Сергей. Той е независим координатор по отбраната. Нали? Такъв е. Много изискана работа, виж. Той е приятел. Диамантите се забав. Не, няма проблем. Вземи. Оговорката ти с братовчет ми е между вас двамата. Ако искаш нещо от мен, си плащаш. Не си ме разбрал. Не купувам. Продавам. Продаваш? Да се загледа. Какво продаваш? Бъдещето. Имам си всичко, благодаря. Страните ни са пред война. Печеля добре от войната. И от ядрената ли? Така хора. И бай-бай. Слушам те. Търся Бай-бай Кърт и до Фетрикс. следващия. Може да го познаваш като Кобалт.